Здрасти, аз съм този, който е готов отново да разстреля всеки стрим и моето слово е улово, няма нищо ново. Лягам късно, псувам мръсно, а в главата ми е задръстено около връсно. Този рап е като груп секс и с германски суплекс изпращам рапъри да си напишат друг текст. Хвърляш много пот, ходиш като робокоп, а фейсът ти изглежда като редактиран с фотошоп. Захапвам бита като доберман и от тук до Ротердам ги взревявам все едно съм бомберман. Отново съм улисал и до сутринта съм писал, за това и текстът ми е лишен от всякакъв смисъл. Празни маси, маршрутки си, ромаси, проститутки и педераси, искаш ти да са сестра си, еба си. До кога ще драйфам от тераси и с тегави гримаси ще се будя у дома си? Родил съм се в ъгъла на кръгла става в пъкъла. Съвестта ми до сега редовно ме е лъгала. Толкова критично долен, че съм бил тактично молен да не се държа така, сякаш съм психично болен. Нещо средно между Франкенщайн и Айнщайн, готов да влезне с комбайни на концерт на Рамщайн. Пуша райграс и обикалям край нас. Всяка вечер дай газ, нуждая се от байпас. Все е тая, продължавам като псе да лая и да се надявам рапа ми да ги тресе и в рая. Доста често търсен като порно сайт, изтребвам ги до крак без дори да ползвам райд. Общо взето няма първо, второ, трето, пето. Ти си шибана от трепка, плюят ти на реномето. Ела с мен да те разходя малко там, където наркомани за кафево си продават и детето.